Добре дошли в Бобошево, град в полите на Рила. Само на 5 минути от магистрала Струма и на 1 час от София. Предлагаме имот с широк спектър от възможности за развитие, постройка с 2000 квадратни метра разгъната застроена площ, разположена върху 6500 квадратни метра земя. Сградата е стратегически разположена в централната част на град Бобошево, на улица Васил Левски 1. Локацията осигурява бърз достъп до главни пътни артерии и удобна връзка с близките градове Благоевград, Дупница и Кюстендил. Имотът е с голям потенциал за различни инвестиционни проекти. Масивната конструкция позволява реконструкция и преустройство според нуждите на бъдещия собственик. Парцела около сградата е просторен и подходящ за паркинг, озеленяване или допълнителни постройки. Община Бобошево предлага чиста природа, благоприятен климат и богато културно наследство. Съчетанието на планини, реки и самобитни села създава отлична атмосфера на спокойствие и комфорт. Не изпускайте уникалната възможност да реализирате своя успешен проект на този стратегически имот. За повече информация, запитвания или оглед, очакваме вас и вашата визия за бъдещето.